Добро утро! Днес е понеделник. 10 би трябвало да е 10 декември. В момента сме на 60-70 км от Париж. Излизаме посока Руан. Тук бях на тази бензиностанция събота и неделя. В смисъл спрях в събота късния следобед. По-късния, то си беше тъмница. Гледайте какво става посока Париж. Той излиза от Париж, е такова, да? Тегаво, ама за влизане колите са една след друга. Ай, бандът, весел и успешен ден. Много умната. Студентите дано са се забавлявали добре.